Съоснователят на Microsoft Пол Алън почина от рак на 65 годишна възраст. Той изиграва ключова роля за създаването и успеха на огромната софтуерна компания, като дори дава идея за името й. Пол Алън е роден на 21 януари 1953 година в Сиатъл. Баща му е библиотекар, а майка му учителка. През 1968 година се среща с Бил Гейтс в престижното училище Лейксайд, в града, където и двамата са ученици. Тогава те откриват, че имат обща страст към информационните технологии и стават близки приятели. През 1974 година Алън се записва да учи в университета в Вашингтон, но прекъсва, за да започне работа за софтуерно-индустриалната компания Honeywell. Той не спира да държи връзка с Гейтс, като го убеждава да напусне Харвардския университет, за да започнат заедно проекта, който ще се превърне в най-успешните софтуерни компании в света. През първите 8 години от основаването на Microsoft, Пол Алън работи като ръководител на отдела за технически дейности. Той участва в създаването на емблематични софтуери, като дисковата операционна система MS-DOS и Microsoft Word. През 1983 година Алън напуска компанията, но остава нейн съветник. Един от топ милиардерите в света, Алън е основател на компанията Vulkan, чиято мисия е да допринася за развитието на човечеството чрез научни и технологични открития и чрез различни филантропски каузи. Мисля, че това, с което ще го запомня, е колко мащабно мислеше. Той промени представите ми за мислене изобщо. Никога не съм срещал друг човек, който е искал да прави толкова много добро на света по такъв невероятен начин. Пол Алън не е женен, няма и деца.